И така хора, добре дошли в един нов клип на моя канал Мишо Михайлов. Днеска ще съберем още 30 купи с беле, да станем 17 000. Това ще бъде голямо постижение, доста... Добре, няма да е толкова трудно за България, ама да. Да, сега ще вземем 30 купи. Лайкнете видеото, абонирайте за канала с камбанката, да имате всеки път известие, когато аз кача. Бел за средата не е много добра, но игра на ниски купи, така че. Само да кажа, че сега съм под заливката, така че тук ще почина. Опа, Биби, ке си се разпарчава? Бастун. Така, първа игра. Това не е фатално, защото сега трябва да изиграм още игри, за да вземем 30 купи и да станем 17 000. Може да им праща да покана, само трябва да ми видите името. Мишонкус, не знам дали 18. Леле, ако аудиото не се чува добре, направо ще поудя. Ама няма снимам клипа, но не мога. So you think you're tough, huh? Айде бе, перало. О, направят ми геймбенки от двете страни. Помощ. Добре, тук спряхме, нека се набутаме да се спасим. Само да кажа, че когато говоря си доближавам екрана до лицето, за да се чувам добре. Надявам се. Цак. Трето място. Залагаме 6 купи. 7. Нищо. Още 23 купи и ще станем 17 000. Това е голямо постижение, особено за мен. Надявам се да оценявате тези клипове, които правя, защото съм дете и трябват пари. Ако знаете, ми казвайте в коментарите как да си правят тъмнейлите на клиповете, защото не знам. О, шит, то колът е доста нацепен. Така. So you think you're tough, huh? Bang. You got me. Отново трето място, сигурно отново плюс 7. Да, сега получаваме win streak. Нека да видим още колко купи ни трябват. Още 15. Успеем ли да ги направим в този клип? Тоест, ако не ги направя, няма да спирам клипа, така че като ги направя, тогава ще го спра. Но наистина, това е голямо постижение за мен. Пишете долу в коментарите, дали оценявате това, което аз правя, защото е доста дълго. Ужас! 10-то място. Съжалявам за това, което сега става. 10-то място само -2.
Най-бролера с най-много купи ми е Едгар с 760 купи. 11 лево, имам Hypercharge. Той е голям машин на най-скил играча. Мисля, че след това видео доста ще се ми изпитам, защото така говоря пред голяма публика. В голяма публика аз направя и едно гледа на тези клипове. Но ако вие имате YouTube канал и искате да ви се абонирам за вашия канал, така и на вас да ви помогна, напишете коментар, защото мога да ви цъкна на иконката на канала и така мога да се абонирам. Дори да нямате клип, мога да го направя. Come on, let me show you how it's done. You can run, but you can't hold on. Трето място, мисля, че е добре. 7 купи. И сега мисля, че ще ми трябва 10. 10 купи. Сега зависи от мен дали това ще бъде последна игра. Ще бъде последна, ако завърша на първо място. Според вас играта стана ли гадна, като махнаха кутиите и сложиха някакви тъпи стардропа, от които от легендаритото нищо не се пада? Ужас. Така. Оле, вижте го това. Искам последна игра. Не ме убивайте. Тук има голям шанс да умрем. Come on, let me show you how it's done. Oh, that's gonna leave a mark. Така има шанс последна игра за още 10 купи. О, не няма да стане. Получавам още 6 минус 3 плюс 1. Така, сега ни трябват последни 3 купи за 17 000. Не мога да повярвам, че ще го направя. Това е наистина бая купи. Time to shoot and loot. Hey, I got a job to do. Ле, видеото става много дълго. Come on, let me show you how it's done. Out of my way. Охо. Сега ако умра, знам, че ще стане 17 000 купи. Но искам да убия и последния, да се създам от зона. Так. Не се получи. Добре, хора, трябваше ми 3 купи, но ние получаваме 8, вин стрик, 2, 10 купи, взяме. И ставаме 17 007. Ако искате скоро да има видео за 18 000 купи, надявам се да стана, нали? Да. Може да се абонирате за канала с камбанката, да оставите лайк на това видео с камбанката, за да имате всеки път известие, когато качу. Да напишете коментар и това беше от мен. Чао!